И здравейте, YouTube днес ще снимаме в забравих се Poison Poison, не знам какъв е крафт там нещо. И тук е Дани БГ, макар че от преди малко се познаваме, не говорим по скайп нещо. И да, мисля да си правя, че съм сини като неговите, по-яки. Така. И нека сме спавам да въпросваме сервера, тук е спавна. Така, една топ култура от едите, мисля, че направим също. Да, топ култура от едите, само че до някъде е разрушена, там пусната вода. Спавна е хиперготин, само трябва да... Тук е магазинче, малко магазинче. Отпред е бай, отзад е селото, се вижда, че е така, може да го казвате, ама за по-глупайки може да го кажете. Така, тук са... Тук е VIP 480, сержант 240, елиминатор, хитър или хитър, не знам както съм, 240, кол, наред 980. Тук скайпа на... Днес ще го има в описанието на Honor, ще го добавя в описанието. И просто това е готиния сервер. Сега ще да видим ларповете какви са. Тук има Warp Enchant, Warp Exit, Warp XP, Warp Food, Warp Paintball, Warp PvP, Warp Резиденция, макар че не се пише така, Warp Rules, Warp Shop и Warp SMS. Отидем на Warp Enchant. Първо. Тук е Warp Enchant, нали, това, тук е книгата и нямам левел, преди малко съм enchantнах кирка, за съжаление, не знаех, че ще снимам, но ще да кажа, че работи. Глупайте работи, си тя там, които не ми трябва. И ако чуете някакъв шум, това от колите навънка. Просто прозорец не искам да отворя, защото е много топло, много задушно. Другия Warp е Warp Exit, макар че не искам да ходя там. Warp Exit е за да можеш да самоубиеш, да ме падат всичко, като скаш някакви, или пък взимаш някакви неполезни айтеми, нещо, тум, зомбитата чакат долу и просто се умираш. Така, другия Warp XP. XP, при тук мисля, че меч, каска, и да, и тук само слезате, почвате и тук, те се спавнат, мисля. Мама ти муха. Сори за това мухите му мъчат. Айде да шит. Ако се излезе опитно. Бах си шитната. Другия лап е... Лап фут е нещо добро. Малко съм болен. Без кирката не ми остана с брадвата, защото в тяхния тъпкит няма вече. Друг лап е... Warp Paintball. Да, Paintball, welcome to Paintball, join leave. И тук към join leave. Туп. Welcome join. Трябва да има 14 човека. Или да 13, аз към join 14. Другия Warp е PvP. Там може да видите. Welcome to Арена, тук това и така, да. Това мисля, че е Енда, да, това е филмто по Енда и тук просто не мога да се избяга. Искам да се фърля кожата, защото само една, пък и не ми трябва. Най-накрая някъде има направят едно кошче.
Другия лак, който ще посетим е резиденция. Тук са инструкциите за резиденция, как да добавим приятел към резиденцията. Спасете ме на Trusted True. Трябва да сте в резиденцията. Първо взимате една дървена мотика, второ отивате си в холото и в единия край на холото маркирате с ляв бутон. На холото маркирате с десен бутон и пишете Res Select дверта, след това Res Create име на реса. Тук мисля, че са мотичките, да. Угъл, да, само този, дето е угъл, той админ е угъл да ни грамотник. И да, като цяло това е сървъра. Други ларкове, ларк Rose. И тук вече е Rose. Ето, забранено е писуването в сървъра, забранено е обиждането в сървъра, то не е също. Забранено е искането на айтеми от админ в сървъра, забранено е рекламирането на други сървъри. Диаманти на евент могат да хвърлят само тези, които имат топ. На играча с геймод е забранено да дават айтеми на юзър, наказва се с премахване на правата. На VIP елиминатор, хитър, админ и други е забранено да репирват айтеми на юзър. Правилата важат за всички, включително и за Owner. Забранено е игрането с хак, наказва се с бан на всички акаунти, където имате. Това просто не мога да го направи. На всички акаунти, аз така имам акаунт в един друг. Он ще ми звънне на Owner и банни готово, ще играе с хак. Аз не играя с хак, в принципно. Добре. Сега на War Shop. Ние го посетихме в нещо, и SMS мисля, че сме, да. War SMS сме посетили и тъдето. Цяло това сървъра не е много голям, не е много малък. Спалнен. So good. Сега тук мисля да се спускам надолу аз. Oh shit. Oh shit. А тук ако не го пъкна. Ах, yes! Сега мисля, че ми се дойде веднага, докато ще трябва да се регенни сърцата. Познах. Така, нека да поразгледам малко чата. Какво се пишат тия? Сега съм афка, сега се направя афка. Да видим дали урния ще написал за мене. Не. Пак афък и да си идем мелана. И така, като цяло това беше от мен на YouTube. Ще видим по-късно, пак днес, обаче друг сервер. Дано ми първия клип ви е харесал за Hacker Hunter. Просто така реших и завърших бум един хак. Излезе някой хакер там гърл или какво беше. Направо
Да, било някакво. Джамбо взече. Бам. Oh shit. Permanently ban? Oh shit. Да, зипвам се. Това сервер никога няма бан. Първо ще гаджето ми е тук и приятел Солнара. Добре, те. И да, като цяло това сервера, довиждане от мене и Лейден.